И здравейте хора, аз съм Светлински и днес ще продължим Overgrowth с епизод 4. Така, тук какво трябва да правим и аз не знам точно. Някаква загадка нещо. Какъв е това? Това добър ли е? Както винаги не. Личи си, че не е хубав. Той като цяло не е красив. Няма ли още? Това ли е? Като гледам, не. Не, защо не стана? Той има ножовка. Няколко имат ножовки. Мале, как се хванах за коремчето. Ау. Не, умрях. Добре, каквото и да става тук се бия. Не и с този мишок, защото той е добричък. Този мишок е добър. Още едно салто. Айде! Опа! То остана целият кървав. Извинявам се. Така. За тук какво трябва да правим? Паркур малко нещо? Да, малко паркур. Ей, тук това е вода. Затова, слушайте. Видяхте ли, това е вода. Затова не трябва да скачам в нея, защото в първия епизод видяхте какво стана. Опа. Отвала. Ей, тук. Да, се пробваме е тук. Бой. Не, моля те да падай. Тук е малко тъмно, бе. Как ще направим този голям скок? Давай! Yes! Сега там, че е по-близо. За малко да паднем в дълбоката вода. Светлинки. Какво е това? Огън? И мишки. Опа! Много ми е смешно при тези мишки, че много като ги ударят, почват да влечат някакво такова. Не. Бой! Ако за сега ви е харесала поредицата, чупете този лайк бутон и се абонирайте за канала. Светлинки. Аз тук в тази игра мисля да следвам само светлинките, да не ми е тъмно. Вече май няма светлинки. Светлинки! Какво е това, бе? Какво е това лице, бе?
Така. Така. Абе, откъде на къде ще ме режеш тази малка ножовка? Ау, тук вали дъжд. Ужас. Светлинки. Не, пак тя мишки. Нападайте ме, ама няма да можете да ме победите. Айде, идвайте. Айде, подкачам се. Бъй! Те наистина ме видяха. Трябва да взема една чантичка на дървото. Ама как трябва да го изкичам това? Да се пробваме и тук. Сега на къде? Ой, как да скоча толкова надалеч? Аз трябва да поея това. Как стана това? Как стана това? Не! Чупих си гръбнака. Не! Моля те, не! Защо? Умирам за 500 000 път. Не! Внимавай! Скочи! Давай! Хвани се! Сега и тука? Добре. Сега по тези дъски сигурно. Така. Сега на къде? Ето е турбичката. Сега на къде? Сигурно на тук, сега на там. Охо. Big Brain. Да, не! Паднах и си чупих пак гръбнака. Давай, не, защо? Ау. Сега как трябва да стане това? Добре, успяхме най-накрая. Всяко. Добре. Ги мишоци, че е там. Оня се скрива в водата. Вижте го. Бъй, не, молята, батко, ще ти дам пари. Май няма да ти давам, като гледам. Малко тъмно, ама... Водичка, която е опасна за мен. Къде са мишоците? Ето. Моля, той има ножовка. Извадих ножовката. И готова мишок.
Добре. Сега идвам. Маля, тази игра е много интересна. Здравей. Чао. Уи! Не, молята. Не, бъгва ми играта. Не. Бобрито, бундито. Къде ми отида ножовката? Къде съм оживала? Къде съм? Май ще трябва тук да се бия сигурно. Май като гледам, да. Сега какво трябва да направя тук? Не, защо? Тук какво трябва да правя? Това е. Трябва да се бия ли, бе? Не съм на някакъв турнир. Ау, турнир бадминтон. Не. Зайците са още по-лесни от кучетата. Само да не ни даде и вълци, че ще е много гадно. Защото те са силни. О, не, вълк! Защо вълк? Не! Не! Защо? И умрях. Убил го! Да! Искам някакво по-светло място. Ей това. Ама е пълно слава. Ужас. Дай да поразгледаме. То трябва да ходим от тук. Батякото. Трябва да се кача. Ей, там чак. Ужас. Не. Сега идвам тук. Бай. Аха.
Ау, там ли трябва да отида? Ужас. О, добре, жив съм. Всекъде трябва. Остава ми още малко. После да не ме накара да слизам. Че ще е още по-трудно. Сега как трябва да скача там? Тук. Не! Не! Хубавото е, че се хванах. Тук малко не разбирам. Тук, сигурно? Да. Ето, камък. Дай се покача и тук. Да! Тук е било. Давай сметли. Сега. Един малък скок. Да! Качих се! Не! Защо трябва да слизам пък сега? Добре. Сега тука. Добре. Тук сигурно. Да, там сме. Да! Добре, хора, смятам това видео да приключи тук. Ако ви е харесало, се абонирайте за канала и стюпете този лайк. Чао!